За фините кристални алхимии и децата, за квантовите портали, за фините кристални алхимични купи и камертони и хармонията, която те сътворяват в лична опитност и наблюдения през очите и подхода на холистичния терапевт в мен, на родителя в мен, на а, така, на тази опитност, която имам през годините, за това какво се трансформира през хармонията и как това се отразява на децата, на моите деца, на децата на клиенти, на децата на приятели и на детето в нас. Ти споделям днес. Тук ти отправям покана да си вземеш от стойността в видеото това, което резонира с теб и с твоята истина, това, което ти служи, това, което те активира и финно те настройва. Всичко останало смирено остави в пространството с разбирането, че то служи на някой друг. Споделям моята истина, опитност и съзнание, които изучавам и канализирам с намерение да направя хармонията достъпна и възможна на все повече хора в целия свят. И много се радвам на възможността да транслирам тази вселенска енергия и вибрация в трансмисия в резонанс. Името ми е Дарина. Ако все още не сме се срещали с теб, създател съм на квантови технологии за хармонизиране в естествения интелект на многоизмерната ни същност и основател на също така и вдъхновител в колективната общност, вибрация в истината на душата. Квантовите пространства, които сътворявам с камертоните и финните кристални алхимични вещи купи, хармонизират твоето енергийно поле чрез финна кристална алхимия и енергийни трансмисии. Те активирам да си спомниш първичния тон на хармония. Тази вътрешна финна настройка, с която се раждаш, така наречения blueprint, енергиен отпечатък и още уникален код в сътворението, за да стъпиш в твоята сила и авторитет, за да си спомниш истината в есенцията и това, коя или кой си дошъл да бъдеш и колко ярко си дошла или си дошъл да светиш. В коментари и в описанието на канала оставям всички линкове към възможностите, технологиите и биохаковете, които активирам за теб. Това са методи, технологии, практики и съзнание, през които се хармонизираме в дълбочина, чрез елегантни и лесно достъпни активации. Можеш да избереш твоето резонансно пространство и ще се радвам да се свържем там в порталите и в общността. Първият квантов портал за хармонизиране и реструктуриране на аурата вече е активен и съм в процес на сътворение на втори такъв. Темата обаче бих желала да запазя за себе си към момента. Ще я споделя преди да активирам самия портал. А днес, ако искаш да разбереш повече и в детайли за фините кристални алхимии
а, за квантовите портали и децата през погледа на моята лична опитност и наблюдение като родител, холистичен терапевт и активатор на хармония. Остани и изгледай видеото до края. В практиката ми на холистичен терапевт и родител съм благословен с опитност с дечица в различни възрасти, което така ми дава много широк поглед и право да изразя в заключение категорично и да заявя най-общо, че при всички деца хармонията е най-доброто нещо, което може да им се случи. И интересно би било за теб, вероятно, да разбереш, че освен всички възможни полезности, а те са изключително много, хармоният не предизвиква и не стимулира така наречените странични ефекти. Затова, защото нашето естествено състояние на духа, начинът по който се раждаме е в хармония. Тя, тя ни се полага и ни принадлежи по право и ние сме сътворени да живеем в тази естествена среда на хармония. Дечицата в природата си са изключително чисти и уязвими душици. Има и разбиране, че детето е чисто поле на резонанс. То не мисля стратегии, а усеща и съответно предава през честоти. Просто начинът, по който се случват нещата при децата е много фин и е през вибрацията. От момента на зачеването и първите 7 до 10 години детенце попива всичко от околната среда и от средата на влияние. Или тук говорим за семейството, последствие средата на влияние в детската градина, в училище и така нататък в еволюцията. Попива енергии в пространството, всякакви позитивни, негативни, неутрални енергийни влияния, емоционални обременености, навици, модели на мислене и поведение, шумът в средата, емоциите, стресът и емоциите на родителите, абсолютно всичко. Начинът, по който е създадено детето и по-скоро състоянието на мозъчните вълни в първите 7 до 10 години са мисля, че между тета и гама, където детето просто изучава. Значи, състоянието е като медитативно състояние и то просто изучава околната среда и попива абсолютно всичко. Интересно е също, че в ранна детска възраст децата са все още свързани с предишни техни животи, прераждания, свързани с невидимия свят и е възможно да виждат енергии и същества
в пространството между световете. Изключително сензитивни са. А, и всичко това създава изкривяване, дисторция и дисхармония в тяхното енергийно поле, което им въздейства и повлиява тяхните емоции, мисли, спокойствие, повлиява самия им и тяхното цялостно развитие, тяхната увереност, заземеност и центрираност. Така към края на видеото ще ви споделя или по-скоро сега е момента, като заговорихме за това. Когато дъщеря ми беше на около 2 годинки, между 2 и 3 годинки, аз вече имах разбиране за тази свързаност при децата с предишните им животи. И ми беше много интересно да изучавам това как се движи, какво казва, как го казва, как заявява себе си, какво прави, как танцува. Беше много интересно. И един ден, обикновено този въпрос се задава, когато децата са в процес на, примерно, си играят, заети с нещо и ти отиваш при тях и нали, аз отидах при нея, питах ти коя си и тя ми казва принцеса. През това на 2-3 годинки, нали, не бяхме много далеч от принцесата. А, и аз я питам, а ти откъде идваш? И тя ми каза от Индия. Ето тя нямаше представа нито къде е Индия, нито какво е Индия. И за мен тези два отговора бяха огледало на това, което аз наблюдавах в нея, като начин на поведение, как се заявява. Тя имаше много ясна заявеност, много категорична, винаги знаеше какво иска, никога не, не променяше това, което иска. Но това, което е казала, беше абсолютно категорично и не подлежеше на коментар. И в този аспект, вероятно, някой има нужда да чуе това, което споделям сега, защото не си бях отбелязала в моите записки и бележки да го споделя с теб. Така че, който има нужда да го чуе, това е. Приемам всякакви въпроси на темата. Ще се радвам да се случи комуникация. Така също съм използвала възможността в тази възраст по четвъртата годинка все още са в разбиране на това. Питала съм я как ме е избрала, след като, разбира се, аз благодаря, че ме е избрала за родител и съм я питала как ме е избрала. Тя ми е разказвала. Тези моменти са изключително ценни, много вдъхновяващи и отварят възможност да познаваме децата по един друг, по-различен начин. Когато ги наблюдаваме с разбирането за тяхната свързаност. Сега се връщам на хармонията и така, в мислите на това, че това, което децата попиват от околната среда, създава дисторция и дисхармония в тяхното енергийно поле и това ги повлиява в изключително в цялостност на физическо, на емоционално, на интелектуално ниво. А хармонията много бързо ги връща в центъра, връща ги у дома, без нужда от обяснение. Дори да е на бакграунд,
Примерно, докато си играят, докато са ангажирани с нещо друго, така си върви нещо ежедневно вкъщи, то си въздейства във времето и това дава възможност на децата да се хармонизират, а, съответно хармонизират тяхното пространство и а, като цяло това повлиява тяхната бъдеща еволюция и развитието им. Ние, възрастните, анализираме звука, съпротивляваме се, не го приемаме, не вярваме, нали, имаме си най-различни бариери, ограничено мислене, негативни сме, така имаме си своите причини за това. И понеже чак след 15-20 минута фините звуки, вибрации отвличат ума при зрелите хора, които си имат бариери, които а, така са поставили, когато за първи път се срещнат с тези звуци, някои дори не могат да ги понесат заради пластовете от дисхармония, които така са се натрупали в енергийното им тяло. При децата обаче това съвсем не е така. Звукът директно създава форма в полето им и ако е хармоничен, те го допускат, защото разпознават резонанс. Липсата на чисто съзнателно съпротивление при тях прави процеса изключително лесен. Всичко се неутрализира и се хармонизира много по-лесно при тях, колкото при зрелите хора. Имала съм, разбира се, някои случаи, в които дечицата съпротивляват хармонията, но това е естествена реакция при разлика в резонанса и с повече деликатност, с разбиране и осъзнаване от страна на родителя стигаме феноменални резултати в посока на хармонизиране. Кристалните купи и камертони не просто звучат или свирят, те реорганизират сакралната геометрия в детската аура и това подпомага съня им, хармонизира емоциите, когнитивния фокус, социалната им адаптация, подпомага също тяхната заземеност и осъзнатост. Това от своя страна започва да въздейства многоизмерно в полето на детето и това въздейства върху това да се хармонизира физическото, емоционалното и интелектуалното тяло, а освен това и енергийното. Най-силното въздействие обаче не идва от инструментите. Те си имат своята роля в хармонията, но така, този, който използва инструментите, в случая родителя, неговата личност на хармония, увереност и разбиране за въздействието и ползите от хармонията за децата е от изключително значение. И колкото по-уверен е родителя в това, което предоставя на детето си, особено по отношение на хармонията, толкова по-лесно децата допускат хармонията в своето поле. А, тук съм така вдъхновена да споделя момента, в който аз представих
фините кристални звуки, вибрации, камертоните на моите деца. Те бяха малки тогава, но достатъчно големи, за да разбират. И към този момент, понеже сина ми така, от рождение, по рождение, хиперактивен и доста трудно вечер заспиваше, отнемаше но поне 30-40 минути така да се успокои, а, да се заземи, да се центрира и да си заспи. Като разбира се, ние сме имали различни подходи във времето. Приказките не бяха опция за нас. Така, фокуса и вниманието да се фокусират на приказките абсолютно не работеше при нас. В един момент така подхода, който започна да работи, бяха мантри. И освен това им пусках приказки, които детски медиатори бяха сътворили под формата на медитации за деца. Това към момента им въздействаше изключително. Те си лагаха, всички заедно слушахме приказката медитация и постепенно те си заспиваха. Така че като се срещнахме с кристалните купи, аз реших да им ги представя. Аз помолих за тяхното разрешение една вечер да заспиват с купите, да ги усетят, да ги допуснат до себе си. И след тази една вечер, ако им харесва, ще продължим. Ако не им харесва, няма да продължим. До момента така, при сина ни отнемаше доста повече време той да заспи, както казах, 30-40 минути, а на първата вечер с запис от купите той заспа на 6-та минута, което за мен беше много показателно. И това беше първото нещо, което ми привлече вниманието на мен. И в този момент аз започнах да изследвам какво е това въздействие, какво е това нещо, което го събира така бързо и го така му съдейства да заспи. Съответно, така дойдохме към втората вечер, когато аз ги попитах дали искат отново да заспиват на купите или ще продължим с приказките, при което те и двамата бяха категорични, че искат да заспиват на купите, което беше още по-голяма изненада за мен. И в този момент започнах да разбирам това при децата, вибрацията, която те разпознават, резонанса, който те разпознават и моментално допускат в пространството си. От този момент нататък, години наред, моите деца заспиваха с фините кристални купи и спяха по цяла вечер на фините кристални купи и камертони до съвсем скоро. И все още, значи сина ми е почти на 17, дъщеря ми е почти на 14, все още те си ги търсят или ги пускаме в моменти, в които усетим, че има някаква дисхармония, която така в пространството е по-упорита и за да се справим с нея, те спят на купите или се допускат, когато са неразположени, когато така, са преднастинка, когато имат недостиг на енергия в такива моменти. И това е една от многото истории, които ще ви споделям и за напред. Искам да се върна обаче на това, че силата на въздействието на фините кристални купи и камертони и хармонията, която те създават, зависи и от мен като проводник. И така,
човека, който канализира квантовата технология, записа, терапията, сесията, самото въздействие. А, така че това също е много изключително важен фактор. Пространството, средата, самото квантово поле, което се създава за въздействие, е вълшебство. Просто това е думата, която мога да използвам в момента. През авторския ми подход, специфичния начин, по който съчетавам различните методи, познания, моята опитност, наблюдения, всичко, което съм събирала през годините като съзнание и така, познания в тази област с финните кристални алхимии и камертоните, просто сътворяваме чудеса. Работя през нетрадиционния, нелинеен начин, работя от дистанция. Децата дори не разбират, че съм работила с тях. Работя през квантови технологии, през квантови канали. Изключително финна, неинвазивна и елегантна. Хармонията е естествено състояние на духа, което те изключително бързо разпознават и приемат. Защо когато започнах да изследвам въздействието на финните кристални звуки, вибрации, камертони върху децата, децата ми бяха отправна точка. За това, защото моите деца са изключително интуитивни, много категорични, много прями в това, което чувстват, в това, от което имат нужда и в това, което разпознават като резонанс. И във времето аз се научих да им вярвам. Работила съм с много и най-различни симптоми от страхове, оплаха, хиперенергичност, физически болки, физически тикове, схващания, запрещена енергия, енергийни блокажи, независимо къде по тялото, емоционални травми, абсолютно всички изключително успешни. Обичам да разказвам за това как децата ми израснат с тази хармония и в момента са невероятно уравновесени и заземени в светлината си, тинейджери. Разговаряме си като приятели и се разбираме без фасони, без ненужни драми. Обичам също да разказвам и за историите с клиенти, които във времето ще разкривам пред вас по най-различни поводи. Имам предвид с децата на клиенти, които са ме потърсили. Във времето наблюдавам как ежедневно въздействие на хармонията изгражда центрирани в енергията си, интуитивни, заземени в светлината си, уверени и супер свързани и зрели в емоциите и поведението си деца и младежи. Хармонията пред децата се отразява по няколко начина. Аз се вълнувам за това, защото това, на което съм била свидетел във времето, е изключително и трудно за вярване, когато не си го изживял със собственото си дете. Една от моите клиентки ми каза: Дари, ако това не беше моето дете, на
и аз да съм свидетел и участник в неговата трансформация, никога нямаше да повярвам, че това е възможно. Така че тук моят призив към теб е да изучаваш хармонията и да се довериш на естествения интелект на тялото. И тук в много кратки изречения искам просто да ам, споделя за някои най-общи резултати, в които може да се и отрази хармонията. А, Тялото при децата се отпуска. А, Ако има спазми, стягане, хиперактивност или възпаления, те се редуцират и се овладяват във времето. Емоциите се центрират, детето става по-благо, без страх или гняв. Сънят се подобрява, особено при нощни страхове и тревожност. Комуникацията се отваря, децата стават все по-открити и заявяват себе си с все по-голяма лекота. Така детето навлиза в едно естествено творческо състояние и така започва да се забелязва естествената хармония. И честно казано, много имам да споделям по темата. Питай ме в коментари каквото желаеш. Със сигурност пропускам нещо и с голяма радост ще откликна в коментар или в ново видео, което мога да а, направя по отношение за хармонията при децата. Предстои да създам специална а, квантова технология или квантов портал в случая за родители, които желаят да хармонизират децата си. И с голямо вълнение така развивам поред на номерата на квантовите портали, които се появяват като идея. Така че има и очакване. Създала съм канал, в който бих желала да споделям енергийни биохакс, съвети за зрели хора, за деца. Той също се а, така, явява и като място, в което може да останем свързани така отвъд социалните мрежи и където можеш да останеш на линия за това, което предстои, това, което сътворявам, това, което идва като нови идеи, осъзнавания или нещо, с което да те подкрепят през хармонията. Ще споделя линка за този канал в описанието на видеото. Ако пробудих интереса и резонансите, харесай това видео и се абонирай за канала, за да останеш на линия за следващите интересни видеа и възможности за квантовите технологии, за енергийните биохакс, които те активират и финно настройват в хармония и цялостност. Благодаря ти, че изгледа видеото до края и че ставаш част от една феноменална, хармонична и така, центрирана в цялостност общност. До скоро! Чао!